Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството. Семейство Иванина и Димитър Мангелов имат своя шивашка фирма от 2007 година. След редица трудности и предизвикателства успяват да обединят производството си на едно място в село Каврекирово. Осигуряват работа сега на 50 души. За момента не са съкратили нито един от своите работници, защото правят всичко възможно да реорганизират процеса така, че да има поръчки. И наред с целият обем на производството, Иванина и Димитър решават да отделят цял един работен ден за шиене на предпазни маски. Успяват да изработят 3000 броя. От тях 1000 даряват на община Петрич, да ги пренасочи където прецени, че има нужда. Така семейството помага не само на своите работници и техните близки, но и на много други, които изобщо не познава. Потърсихме ги, за да покажем, че само единни и отзоваващи се ще се спасим във всяко едно отношение. Първоначалната идея беше първо да си направим за работниците маски с цел да ги защитим на работното място, да могат да се предпазват. Тръгнахме и направихме съвсем малко, по около 5-6 бройки да има за всеки един от работниците. След това обаче ни дойде идеята, че можем да направим повече и да ги дадем и на тяхните близки. Основавахме се на това, защото в аптеките знаехме, че няма никъде и никой не можеше да се снабди. Или ако те бяха на високи цени. И затова първо трябваше да намерим плат, който да може да става за маска, а не най-обикновен. Взехме плат, който да не пропуска вода. Скорихме си го тук в цеха и тогава вече разработихме около 3000 бройки. Тези 3000 бройки ги направихме за един ден набързо. Тогава вече дадохме по 15 маски на всеки, за да може да дадат и на близките си. И 1000 бройки решихме да дадем на община Петрич. Те от своя страна да решат вече там на кой да ги дадат. Не знаех как да се свържа с тях и реших, че във Фейсбук да пиша на страницата. Написах в месенджер 2-3 реда, представих се коя съм, какво искам да направя. И бързо, още в същия ден, се свърза нашия кмет на селото Каврекирово. Той дойде, оговорихме се как да станат нещата, ние ги опаковахме маските и ги предадохме по него. И така, останалите на близки приятели и те бързо и свършиха, честно казано. Госпожо Мангелова, как работи вашето производство в условията на по-специфична икономическа ситуация? Някъде работниците бяха пуснати вече в неплатен или платен отпуск или освободени от работа. Вие как успявате да се справите да бъдете по-гъвкави сега? За сега удържаме още фронта. Надявам се да нямаме проблеми с границата, понеже от днеска чувам, че който влезе дори чуж гражданин ще има карантина, да, което е проблем, че ако и веднъж влезе шофьора, той остава под карантина и следващите дни не можем да работим с гръцка фирма. Ние работим с няколко фирми, което ни дава някакъв шанс да маневрираме. В момента поехме една поръчка на близки колеги, които нерядко са ни спасявали пък от тежка ситуация, когато нямаме работа, те ни дават и сега им помагаме и именно днеска от тук на сетне сме поели на ден да шием по 5000 еднократни маски. Даже в момента в цеха, в целия цех навсякъде се работи изцяло само маски. Опаковаме ги и ги предаваме. Тя е държавна поръчка, разбрах. Не знам точно къде какво отиват, но ние сме поели такъв ангажимент. Надявам се наистина да не достигнем до ситуация, в която да изгубим работници, защото напротив ние търсим хора, а не искам да се сбогувам с нито един от нашите. По-специфична ли е изработката на предпазни маски? Изискванията много ли са към това какъв да бъде плата? Ако е поръчка, да, тогава изискванията са по-строги. В момента тези маски са за еднократна употреба, които работим ние и са от не така на текстил, три пласта, така че да може всеки един да задържа сам за себе си и да не се допусне пак, въпреки за краткото време, което се носи, да не достига зараза. Респект към направеното от семейство Иванина и Димитър Мангелови. Примерът на тяхното добро, вярваме, ще бъде последван мъдро. За общото ни спасение сега. Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството.